Чакай, стой там. Тошка, ти на колко време станава? Днеска е 20 и кой? И трети. Те са на 20 и кой? Пети. Един месец. Горе-долу. Така за един месец бива ли гива? Няма, то не мога да стопи времето да таковат животните. Не, пещите са много хубави. Ей, какви глави правят от сега. Ей, какви бича глави правят. И ще са рошави, като ги гледам. Е, тая е най-жувала. Е, това куче е най-жувала. Е, това е. И това, машкарът или женска е това. Женска.